зрители! Днес сме в стаята на госпожа Димитрийка Ганчева, преподавател по български език и литература, която ще ни разкаже за проблемите на обучението и възпитанието в СОУ Владимир Димитров Майстора. Освен, че е преподавател по български език и литература, госпожа Ганчева е и председател на методическото обединение на класните ръководители в нашето училище СОУ Владимир Димитров Майстора. Госпожо Ганчева, пред какви предизвикателства са изправени учители и ученици в българското училище през последните години на този век? Благодаря за въпросите, които отправяте. Според мен образованието се променя с годините и в различните времена то има различни цели. За съвременното образование можем да кажем, че то е изключително натоварено и има задачата не само да обучава младите хора, но и да възпитава младата личност. Така че това е едно образование, което би трябвало да ангажира младия човек, да развива неговите интелектуални способности. В същото време може да се каже, че в новото време образованието разчупва своя монопол, защото ние живеем в века на интернет и съвременните технологии дават много повече свобода при овладяването на знанията, така че можем да кажем, образованието вече не се ограничава само в рамките на училището, а се превръща в едно образование, което може да продължи през целия живот, стига човек да има желание да обогатява познанията си. В този смисъл мога да кажа, че се променя ролята на учителя. Той, както и преди, се остава един посредник между знанието и учениците, но неговата задача е вече не толкова да обмисля в какви предметни области и какви знания ще дава на учениците, защото учениците имат достъп до знанията, а по-скоро до това какви умения следва учениците да усвоят. В този смисъл би трябвало да се промени ролята на ученика. Той не би трябвало да бъде толкова пасивен, а би трябвало също активно да участва в процеса на обучението. Да. Какви условия за провеждане на обучението са създадени в нашето училище? По отношение на условията аз бих могла да кажа, че Средно общообразователно училище Владимир Димитров Майстора е едно сравнително ново училище в нашия регион, така че той има добра база. Вие вече няколко години се обучавате в нашето училище и знаеш, че има обзаведени кабинети, има кабинети по мултимедийни кабинети, ателиета, кабинети с музикални инструменти. Или това е една съвременна база, която дава възможност за обучение и възпитание на учениците. Бих могла да кажа, че имаме един много добър преподавателски екип, защото голяма част от нашите преподаватели са завършили не само своето висше образование, имат квалификационни степени, търсят допълнителни начини за обогатяване на своите знания. Не на последно място искам да обърна внимание на това, че сега имаме едно добро обезпечаване на образованието с раздаването на безплатни учебници, защото ако семейството има затруднения по снабдяването с учебниците, тази трудност за учениците от 1 до 7 клас сега в момента не съществува. Разбира се, за тези, които нямат такива безплатни учебници, ние правим ученически борси и подкрепяме децата, за да може своевременно да имат всички помагала. Разбира се, преподавателите разучават спуснатата от Министерството учебна документация, разучават учебните програми, изготвят годишни разпределения, всичко, което е необходимо за учениците, така че смятам, условията за работа са добри. Може би малко повече бихме желали по отношение на материалната база, но с течение на времето се надявам, че и това ще стане. Все повече средства би трябвало да се заделят за образование. Да. Доволни ли сте от резултатите на нашите ученици в началото на учебната година? Сега вече, понеже и първият срок приключи, мога да кажа, че не само в началото на учебната година, вече имам поглед върху работата на учениците и в края на срока, още повече, че наскоро ние имахме един педагогически съвет, на който обсъждахме точно тези проблеми. Всяка година като че ли се забелязва една тенденция, когато се прави проверката на така нареченото входно ниво, като че ли след лятната ваканция има малък спад
в знанията на учениците, но бих казала, че това е един преговор, който след това дава възможност на децата да си припомнят позабравеното и да стъпят на него, за да може през новата учебна година да имат добри резултати. Минаха различните изпитвания, вие знаете, че това са и писмени, и устни, и тестови изпитвания, различни, които според съвременното образование могат да се използват като форми за проверка на знанията. Бих казала, че крайните резултати са добри. Средният успех по класове беше в повечето случаи добър или много добър, което означава, че има едно трайно овладяване на знанията, но в същото време аз бих споделила от моите наблюдения в часовете по български език и литература, че на учениците малко трудно се справят с приложението на знанията. Все още, като че ли когато възприемат една отделна единица и отделни правила, те се справят, научават ги добре, но тогава, когато трябва съвместно да приложат няколко неща, те се затрудняват и в тази посока смятам, че трябва да бъде работата, да се търсят варианти, при които да се съчетават единиците и да може учениците да свикнат с това. Добре. Съпричастни ли са родителите към проблемите на обучението в училищата? На този въпрос аз смятам, че не може да се отговори еднозначно, защото има родители, които са изключително загрижени за децата си, непрекъснато се интересуват, следят дали успехите и неуспехите се отразяват в ученическата книжка, разговарят с класните ръководители, но за съжаление има една голяма група от родители, които не са достатъчно ангажирани с възпитанието на децата си. И мога да кажа, че това създава определени трудности в процеса на работата ни, защото родителят би трябвало да подкрепя и работата на преподавателя, и работата на своето дете, защото от семейството тръгват нещата, така че всеки родител трябва да осъзнае, че това не е просто един ангажимент към детето да го обезпечи материално, а трябва да знае, че ангажиментът е свързан и с проявяването на интерес към живота, към това, което вълнува детето в определения момент. Може би трябва да отбележим, че има най-голям интерес от страна на родителите в начален курс. Може би защото тогава децата тепърва си изграждат навици, тепърва се учат да четат, да пишат. В среден и горен курс вече по-малко се интересуват, защото може би мислят, че децата са достатъчно пораснали. И на мен много ми се иска точно в тази посока нашата работа да се развива и родителите повече да присъстват в живота на училището. Учениците сигурно си спомнят една хубава благотворителна акция, която направихме в навечерието на Коледа с една кулинарна изложба. Точно родителите подкрепиха акцията, защото те бяха тези, които подготвиха лакомствата за децата и точно с тяхна помощ акцията беше успешна. Даже би ми се искало, ако има такива неща за напред и самите родители да присъстват заедно с децата си и тогава смятам, че ще има още по-големи успехи в нашата дейност. Така че тези три единици, учители, родители, ученици, би трябвало да работят заедно. Да. А как дисциплината в училище влияе върху учебния процес? Как се справят с ученическата агресия? Аз мисля, че всеки учител би отговорил на този въпрос, че лошата дисциплина влияе отрицателно. Ние, българите, като че ли малко трудно осъзнаваме, че правилата внасят ред и улесняват работата. Какво е дисциплината? Тя е точно това, да се внесе някакъв ред, да се знае по какъв начин се организира работата. И аз смятам, че ако такъв ред съществува, наистина работата ще бъде много успешна. Лошата дисциплина пречи. То не е само на учениците, които поддържат тази лоша дисциплина, но и на тези другите, които искат да научат нещо. Така се пречи на работата на самия преподавател. Много пъти ми се е случило, когато говорим за дисциплината, учениците все да тръгват от това, че те имат право на това или онова,
наистина е така. Те имат право, но трябва да забравят, че тогава, когато те търсят начин да осъществят своите права, трябва да помислят, че не са сами, има и други хора. И ако, да кажем, някой има правото в час да се погледи, другия пък има правото да получи знания. Преподавателят пък има правото да работи в спокойна обстановка. Така че тук даже съм се записала една такава мисъл, която много ми харесва, не си спомням кой точно е казал, че моите права свършват там, където започват правата на другите. Тоест, лошата дисциплина всъщност е точно това. Навлизане в правата на другите и съответно пречи на работата, действително. Би трябвало да се замислим над това. Госпожо Ганчева, какво бихте предложили за преодоляване на тия въпроси и трудностите в обучението? Моите предложения аз ги бях обмислила така заедно с колегите класни ръководители. Ние ги оформихме като предложение на един от педагогическите съвети. На първо място бих казала, че от съществена роля е така нареченото естетизиране на учебната среда, защото според мен все още много трябва да се направи по отношение на материалната база, по отношение това училището да изглежда приветливо, хубаво, чисто. Ние направихме много опити, още от миналата година с работата по един проект. Има засадени цветя, обзаведохме се с нови маси, столове, но още много работи могат да се направят, защото младите хора наистина търсят уют, търсят една добра обстановка и тя ще бъде наистина предпоставка. Така че това е първото нещо, което бих предложила. Нещо, което през тази година много ми харесва, това е, че се възстанови дейността на ученическия парламент и мисля, че една такава предпоставка за преодоляване на трудностите в обучението ще бъде участието на учениците в самата работа на училището, като се засили ученическото самоуправление. Учениците, както виждаш, може да участват активно в различни дейности, сами да ги организират, да излизат със свои инициативи и така животът ще бъде по-разнообразен и наистина училището ще бъде на територия на учениците. И така по отношение на този проблем за родителите смятам, че може да се направи едно, да го кажем, училище за родители, в което родителите да идват тук не само на традиционните родителски срещи, а да идват и за кратки беседи по различни проблеми на възпитанието, да поставят въпроси и дори може да се канят и лектори, и специалисти, които да направляват родителите, защото това също не е никак лека работа да намериш най-верния път към сърцето на своето дете и да му помагаш в неговото израстване. Да. Благодаря, госпожо Ганчева. Клубът на младите журналисти ви желая здраве, силен дух, търпение в трудното ви, но благородно поприще на благородна професия. Благодаря за вниманието. Успех на всички ученици в училището и на целия колектив. Успехи на вас. Довиждане, до нови срещи!